Чакай да покажем вече как прибира Маслакова. Мама с репортера прави. Тихо, че ще влезе в новините. Не можеш да пратиш, аз моите качества на телефона не мога ги пратя. Еми. Вече гледай какво прави водата около него. Това лодка ли там? Няма ли се прибира? Явно не. Бошки, аз съм като морето в момента, че почина от стрес. Имаше преди години същото. Ти беше снимал. Да, обаче беше по-надясно. И там нататък беше далеч. Такова голямо. Това е толкова близко. Даже и по-голямо беше. Това е по-близко като чини. Да. Стига, бе.